Може ли да се представите? Здравейте, аз се казвам Цветомир Цонев и съм един от организаторите на конкурса "Билките оживяват чрез децата". И в момента правим шапка, която ще бъде поставена в 11 видеа, които ще бъдат споделени в нашата Facebook страничка в помощ на вас. Аз казвам Дорохета Тракисткица, пратни ми е. Здравейте и от мен, аз съм Галена Върбева, автор на приказката "Баба Мравка и лечебните билки" и съм преподавател от град Шумен. Кои правила трябва да следват и къде могат да ги изтеглят детските градини? Най-важното нещо за правилата е, че те ще бъдат публикувани в нашата Facebook страничка "Билките оживяват чрез децата" и оттам всички детски градини ще могат да си ги изтеглят и да се запознаят с тях. Как ще бъде разделена приказката и по коя сцена ще трябва да рисуват децата? Приказката ще бъде разпределена на 10 основни сцени, плюс една допълнителна, тъй като трябва да илюстрираме и задната корица на нашата книжка. Къде участниците ще могат да получат текста и как ще бъдат разпределени сцените? Участниците, които искат да участват, ще видят тези сцени в нашата Facebook страничка. Ние ще направим прочит на приказката в отделни видеа. Как могат детските градини да бъдат полезни за този проект? Детските градини, най-важното нещо, което за този проект е да искат да участват в този проект и другото, което е много важно, те да харесат нашата Facebook страничка, да я споделят в тяхните страници, за да могат да приканят родителите на детската градина да харесат нашата страница и така да участват в самия конкурс, като харесват публикациите, които те са направили. И време е за пета сцена и моят помощник да им помогне с изтеглянето на областите, на които ще се падне тя. Разбъркваш ли? Ето така. Пазарджик, Благоевград, Кюстендил област. Ето. И продължаваме с пета сцена. Пета сцена. Дива мента, мащерка и невен. Дива мента се обажда, за малко да умра от жажда. Няма ли за мен русица по тази зелената главица? Само ти ли в таз седянка, лайки си допладне в сянка? Само теб ли мрак те смушка изпод бялата ти гушка? Ами аз, нали съм тука? Ни на слънце, ни в капчука. Ама тихо ги очаквам. Нека теб да се оплаквам. Викаш, ти си витаминка, за гърло, болки и настинка. Че знаел, мъдрия човек, где при теб да дирел лек. Най-важна в цялата градина, да има чай за до година. Ами ние не сме ли важни? Нашите листенца снажни, уж за слънцето се бори, а ви чуйте я какво дърдори. Викна ментата от раз. Няма да търпя тук аз. Щом знай мъдрия човек, къде в гората има лек, ще потърси и стревите и други билки лековити. За всяка болка той ще знае билката за лек коя е. Ей, таслайка, само знай, от нея да се прави чай, каза мента възмутено и погледна съкрушено. Мащерка мълча, най-подир не се сдържа. Даже леко се почуди. Тук всеки иска да се труди, а равнеца само спи. Сладък сок той, що ми спи. Вижте го, къде се сврял. Сянка, що е не разбрал. Може ли такова нещо? Пита тя и гледа вещо. Стопли капчице роса, по своята огнена коса, по-надолу е заплетен, стръкче невен, любопитен. Па изгледа ги тревожно, да стане чай е невъзможно, като няма помирение, как да има единение?